Кол анимация. Легендите на Матио. Да ръжда съм, ако лъжа. Лекача Матио. Матио в Токио. Но недостатъчно! Нинджи, атака! О, не! Нинджи! Нинджи ли? Какво направи? Ми трябва да знаеш, и ти беше там. Светкавицата Макуин Дракона! Аз ще се заема! Стил Дракон! Въртяща атака Дракон! О, не! Почти доколате! Бързо! След мен! Следвам те! Виж ме, аз съм дрифтър! О, пази се! О, не! Пътят свършва! Не мога да спра! Ами скачай! Огнена мълния Дракон! Победата е моя! Здрасти, стигнахте! Откъде изникна? Идвам от Радиатор Спрингс. Не можеш да ме победиш! Мога! Не можеш! Мога! Не можеш! Мога! Аз печеля! Не! Аз съм Сив!